Репликата, аз съм режисьор, не съм пластичен хирург, е моя. Обажда ми се Мария Димитрова, Митко Пайна Рашнамо и вика: Люси, моля ти се, правете ги по-нормални. Вика, с нощи се е върнали от участие певиците. Забелязвам, че преди се правиха много по-готини клипове. Вярвай ми. Някакси, мислиш ли? Ми да, някакси се стараеха всички. Сега в момента аз гледам какво става и въобще или нямат пари, или бедай, че бързам, или нещо. А защо сега такова няма пари, а тогава имаше? Ами, какво е станало? Не знам. Нямам представа. Аз от пандемията насам всичко се промени, за съжаление. Съгласен съм напълно с теб. От пандемията насам всичко се промени. Някакси, може би с навлизането и на новите разни април. Излиза телефон, не, мога снимаме с телефон, много готино. Ма и ти имаш такъв. И, аз имам поради проста причина, че бяхме в Дубай. Да. И да, тогава излезе нашата песен и аз нямаше какво направя. Да, да. И да, просто да. Седиме в Дубай и аз викам на Ани, викам, ако не го направим тука, да го изпускаме. Да, е интересно и такова се пребереме в България, какво ще правим? И тя вика, добре, айде, давай. Ето тази опция се възползват изпълнителите от нея. Да, обаче аз съм си го позволил, съм си го веднъж преди проста причина, че нямаше какво да направя. Докато в момента с навлизането на нови техники и така нататък, да, излизат примерно някакви момчета, млади момичета и така нататък, те фащат, вече започват, интересуват се и започват да снимат не толкова професионално. Смисъл, да, ти много добре знаеш, че аз като снимам, да, то контри, то всичко, да, се, да, изчислява и така нататък. Те, както снимах с един мой оператор, отивахме тогава в Дубай пак. Бяхме с него. Дубайците ни вдигнаха цената двойно там на място. Първо ни казаха една цена. Отивайки, аз обаче викам, бе, я чака се за страхом. Бях взел една раница вътре с фотоапарат и с някоя обектива. Да. И отиваме там и слизаме. Така и така, тук сме вече, това и нова. И те казвате ми, така и така, ама тук се стои, той, цената е такава. Двойно. От една къща тяхна. Да. И аз в един момент викам, как двойно певиците, аз бях с Преслава и с Галена тогава. Да. Отиваме с Преслава и Галена в Дубай да снимаме. Кама, чакай, как така, смисъл. И направо те викат, дай да си поседиме три дена, се пребереме. В смисъл, тия пари да дадеме толкова, ние сме приготвили. Примерно приготвили сме, да речем, да, бе, да, 20-30 хиляди евро, трябва да дадеме те двойно. Те искат двойно. И в този момент аз викам, пичове, аз съм взел фотоапарата, дайте ми 2000 евро, отивам в първия мол там, купувам бленди, купувам един кастофон, батерии, да, тюно и... Приготвяш се, яре. Приготвям се и го правим. И в крайна сметка... Така е, брат, точно това е. И в крайна сметка това направихме, обаче понеже насякъде забрани. Виждат ли те, снимаш с това екип, това е трудно. Е, аз викам, отиваме в пустинята. И бам, отивахме в пустинята. Мога да напишеш. Галена и Пресла. Отивахме в пустинята, братле, и го снехме. И тогава оператора ми се разсърди адски много. Вика, копеле, вика, аз да уча толкова години, за да снимам, братче, с камерите, кой ти ми дадеш това фотоапаратче, хой си го заври някъде. И беше много бесен. Но в крайна сметка беше... Нямаше, трябваше да спасяваме положение. Пак ти казвам, това си гъвкъв. Какво си го спасил? Еми, тук нямаме осветление, нямаме такива неща. Общо взето... Това е. Това е положението. Добре. Ако в България някой ти поиска пустиня, без да ходиш в чужбина, има ли къде го снимаш? Понеже кажеш, че си обикалял за... Да. За... Имам варианти. Всичко имаш копале. Имам няколко варианти. Случвало ми се, много често са ми искали пустиня. Да, мога ли да имитираш в България пустиня някъде? Еми... На някой кариера ли? Не знам, то няма да има дълбочина обаче. Ани Хуанг ден и нощ. Стига! Кай, честно. Ами да, правил съм това. Може би клипа, на който тя каза, че сме и очите, защото всичко беше бяло. Се е изгорил. И направо, смисъл, като светнахме лампите и ние с такива срещу нея. Ето. Да, верно, да. Смисъл... Да. През кариера някаква, да. Кариера, но тя е бяла. Специална такава. Това къде е? Това ми е много познато. Е, сега това трябва да кажа, си издам това. Не е ли по път за Бургас вдясно? Не. Виж отзад какво случва. Ама виж и скорпиончетата долу. Това скорпион го има и у мамбата. Нали? В мамбата се събирахме черни подолу животни, помниш? Е, тук направо сложихме очила, защото тя издивяваше. Да. Просто, защото то бяло, слънцето това... грее и аз отпред с огледала срещу нея. Това не мога. В крайна сметка, за да направиш тая картинка и това няма начин. Смисъл...
ай, телата да изглеждат по този начин. Да, да изглед... Няма как. Виж, тук контри има от всякъде. Виж, и контрата по това всичко си излиза. По краката и да. Лъщат. Но... Да. Та така, общо взето. Имам за всичко. Абе, интересен знаеш, процес е това. Бе. Винаги, винаги... Искат ли ти да ги мажеш, да изглеждат млади? Да, да ги оправиш, да им опъваш краката, естествено, да им прибираш. Имате косури такива. Само ляво, само дясно. Некви такива... И репликата, аз съм режисьор, не съм... Клофьор. Не. Не съм пластичен хирург, е моя. Друкенчев, да. Да. Искат естествено. Нормално е, нали? И ти какво повечето, направиш? Но в последно време имам, ето, примерно, Азис. Азис ми каза, никакво мазане, не искам нищо. Той иска всичко да му се вижда. Абсолютно натурално, да му се виждат косъмчетата, да пъпка да има, не го притеснява това въобще. Държи се адски, вече няма такива неща при него. Има много изпълнители. Браво. Тони даже е от същите. Тони последно време, последно той даже не иска, което за мен малко е кофти, защото той последните клипове даже не иска гримьор. И идва и снимай така. Ники такива мазани и така. Той изглежда гадно. Той изглежда гадно. Аз го знам, моля, похват от тебе, дето снимаш с широко гълна и стесняваш и стават по-височки, по-здрави, по-стройни стават. Еми, готино става. Еми, да, но после това вижда живота от човек, той не има общо. Имал съм такъв случай. Да, знам, ти ми го показа. Ти си ми го показал. Не, имал съм случай. Обажда ми се Мария Димитрова на Митко Пайнер. На Митко Димитров. Да. На Митко Пайнер ръчна му и вика, Люси, моля ти се, правете ги по-нормални. Вика, снощи се е върнали от участие певицата и не се... Да, и бяха върнали. Магда. Магда бях снимал първата и песен Море и суша. И аз сядам, мисля от тук, от там. Извикал съм... Бони тогава беше. Викам, Бони, искам така и така. Бони Клофюра, да не си помисля, че за певицата. Мис Бони. Да, мис Бони. Да. Излиза клипа, бум от всякъде, Магда гръмна тогава, Море и суша изведнъж. И тя отива на участие. Да. И отиват и здравейте, Магда. Аз съм Магда. Магда, ми моля. Е, вика, не, ако обичате, напуснете. Така. Ега ти случай, брутален. Да. Ема виж сега, понякога същата случка има и Андрея. Мисля, че беше в Сърбия, в Белград. Ема това е извън България, да. Да, извън България, просто са гледани някакви клипове, поръчвате, тя отива и казват, не. Да. Не сте вие. Айде, бе. Да. До там мога се стигне. До там да ти кажат, не, това не си ти. Да. Ето се. Еми, къде да се е стигнал? Не бе, стигнало се. Да, просто не мога повярвам, че някой гледа клипове, гледа. В един момент идва човека и казва, не, вие в Ергена сте различни. Така да е. Да. Да. Вие в Инстаграм бяхте други. Ами, смисъл случило ми се. А то крайна сметка, аз трябва да ги направя да изглежда по най-добре. Не, съм искали ход на моя части. Не един път. Е, да. Още в началото. Охраните, мучете, откъде да ни знаят нас, бе, брат? Е, да, идваме, това е, ние да. Влизаме през вратата, 10 лева. Викам, какви 10 лева? 5 лева? 10 лева вход. Викам, бе, ние ще пеем, да, викам, ние ще свирим, дай 10 лева. И си плащам, аз после си ги взимам, ама съм такъв. Да. Вземи, бате. Викам, какво ма джобиш, аз ще пея, бе, човек. Ама, а? Има плакат зад него, бе, и му кажеш, е, обърни се, ще кажа, не ми какво правя. Не, виж сега, всички се променят по някакъв начин. Сега ти, ако си гледал клипове на някой, нали сега, ой ден видях Джейсън Стетъм, как изглежда в момента, аз не можех да повярвам. Как изглежда Джейсън Стетъм? Страшно устарял, въобще. Верно. Ми да, ти гледаш, ето сяш. Ама това за пръв път го виждаш. Гледаш някакъв филм с някой и си очакваш, че на другия ден той ще е същия. Ако го видиш на живо ли така. Да, ти си го. Да, той е филма при 10 години. Той е филм при еси колко години. Да. И в един момент, много, аз даже много често обичам да гледам тия, нали, има едно преди и сега. Да. И гледаш го как е изглеждал преди, и сега вече как изглежда, и си кажеш, Боже, живот колко е гледал. Еми, гравитация. И наш, брат, че всичко вече по някакъв минават начин. Си годините. Такова. Случва ми се. Но едно време имаше повече такива неща. Разтягахме. Тогава се правеше по друг начин. Мисля, картината и я разтегнеш. Да, и той става по-висок или по-изпънат. Да, докато сега имаш ли пари, можеш да направиш, аз знам изпълнител, който 7000 лева струваше клипа и тя дава още 7, за да мога да
Да. За постпродукция. Да, постпродукция. Съвсем сериозно. Сега вече можеш да правиш такива неща, че да смисъл тук малко от кръка, тук малко от това, я тук, тук. Добре, а може ли с AI целият клип да се направи? Без изобщо да викаш човек. Режисираш го там като промпт, пускаш го, даваш му песен и му кажеш на AI, направи ми клип, такъв и такъв, такъв певеца да прави това и това певеца да изглежда така. И хоп, и имаш клип. Възможно най-реалистичен. Сигурно, а сигурно човек, е възможно. Защо не съществува? Гадал ли си има едни руски, където говорят, примерно, пускаш си, гледаш, примерно, брат Пит или Джони Деп говорят да, на руски. Да. И те си говорят на руски. Да. Просто са направени по този начин. Да. Сигурно е възможно, аз лично такова нещо, не, даже наскоро ще да снимам Роксана и Роксана вика, абе не може ли този клип да го направим с изкуствен интелект? Викам, Роксан, че други пари сигурно става въпрос. Да. Не, че не може, може би може. Сигурно може, да. Сигурно може, но в смисъл аз не съм правил и някакси нещата изостават в България. Може би на Запад. Има, ние ползваме, мисля, че последните 3-4 клипа има AI навсякъде, но то е за някакви други форми. То е за някакви, форма. Може би, дребни неща, детайлчета и така нататък. Да. Не е... Но мисля, че съвсем спокойно мога да се някой, който просто пее и не иска което, да се снима, това, да което може, си създаде образ. Примерно снимам Веселин Маринов. Това, което може той да ми яде пред камерата, никой друг не може. Нали? Не знам дали изкуственият интелект. Кои песни са твои на Веско? Тая Жълта рокля, как беше? Не знам. Значи на Веско имам 56 клипа. Кво каза тига? Да. Така че... Голяма продукция е Веско, между другото. Значи с Веско работим от толкова години. Аз винаги съм разказвал. Аз имам такива моменти с него. Но Веско ми е любимия изпълнител. Верно. Първото, което е, че той освен изпълнител, той ми е приятел. Да. Страхотен човек, винаги ще помогне и ще такова, но аз много го обичам, може би хората го знаят по този начин, по който го гледат, нали, по-отзивчив, но да. Реално ако седнеш така с него по друг начин... Си нормален мъж, нормален човек. Нормален човек, знаеш какви истории имам с него. Мога да ти разкажа, да, това го снимах. Лят на жълта рокля. Лят на жълта рокля. Това да, си беше хит, между другото. Да, това всъщност... си е хит. Това си е блин. Не знаеш къде сме го снимали? Дай ми малко време. Пред къщата на Маградич Халваджан. Не знаех. Да. Къде я знам аз къщата на Маградич Халваджан? Да. Те са... Вече я знам. Да. Вече всички знаем. Той е квартал такъв. Там са и Наталия Симеонова и Маградич. Така, много готин квартал с американски къщи. Доколкото знам Денис... Ма това е тук в София? В София. Някъде почти около София. Близо около София. Много готин квартал. Аз понеже съм голям фен на американското кино и въобще на американската култура като цяло. И винаги съм търсил такива къщички и като го видях... Сега ти е го е местото. Казах, бати, много яко. Но вече и там трудно се влиза, защото това си хора, нали, живеят... Да, общност, затворена общност. Да. Затворена като цяло. Слушай сега. Снимаме с Веско Маринов. Да. Да се събудиш до мен. Добре. Знаете песента? Не, аз не я знам. Аз не ги знам много песните на Влад Веско. Ами песента е една балада, която тръгва и има в един момент... Очевидно е това, нали? Да, това е парчето. Снимали сме 2 дена на морето, още един ден на Враца. Враца на скалите. Да. И човек има... Тя е с две модулации. И вече в един момент дига. И има един момент, в който аз като режисьор винаги съм си представил как... Да, какво трябва да стане на модулация? Трябва да стане нещо вау, трябва да лети, трябва да такова. И казвам, Веско, измислил съм го, ще качим горе на едни скали, на Врацата. Да. Аз съм намерил съм такъв... Алпинист, да. Който да го качат горе и така нататък. Стига. Идва алпиниста, връзваме го, той не искаше да се облече долу, вика, аз ще се облече горе. Представиш ли как се е връзал и щран не държи и ще се облече горе на скалата. Стига. Да. И всичко, точно ние сме застанали долу, аз съм качил кран, съм взел и понеже искам да е максимално високо, да. За стигнал до него, съм качил крана отгоре на буса на... Да, на самия бус. На буса на покрива. Да. И реално крана съм Желанков. Ага. Желанчето, което е опънал най-дългата, 15 метра или 18, да. Най-дългото, което може да е. Викам, пич, искам да изглежда като все едно последния кадър е това. Все едно си самолет. Да. И го качваме. Няма дрон по това време. Гледай, няма към. Дронове тогава. Нямаше дронове. Намираме едно местенце горе, където да го качиме. Той се качва
догоре го дърпа с едно въже, той да. Се качва, шранга държи, това, онова, качва се нагоре, вече на 10-я метър, горе, е това, скалите, е, това е вратцата, врат, да. Врат са скалите, дай, дай да гледаме, дай. Качва се бъртле, и аз само седа долу, а се насъбрали хора вече, нали, кой мине с кола, спира, какво става тук, крана качен отгоре на това, и Веско само се е качил горе, и само го чувам. Люси! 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 Да, там е така. Викам, кажи, Веско! Веско, Веско.